Боже мой, дай ми още един шанс. Много съжалявам. Прости ми, моля те. В миг на око, църкво моя ще те грабна. Бъди готова за грабването. Но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Прости ни, Исусе. Елате при мен всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви дам почивка. Дете готови във всеки един момент, братя и сестри. Покайте се и приемете Исус Христос за свой Спасител и Бог, за да сте в Неговата почивка в Небесното царство.